Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Монстъра ще играем Prop Hunt в GTA. Ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, тази вечер най-вероятно ще бъда на живо, но ще започна по-късно, тъй като имам други ангажименти и ще играем страшна игра. И най-вероятно нещо друго, но още не съм го измислил, така че има време. Ще ви очаквам на лайфа, а сега ви пожелавам приятно гледане. Препеш хънт. Лад, те да не са го променили или аз просто изграх... Не си пуснал още. Аз избрах грешния мап, но... Как, това е готин мап, не сме го играли до сега, изглежда интересно. Да, но мисля, че е мъничък. Може и да е мъничък. Аз ще разгледам нещо, на което да се трансформирам през това време. И аз видях едно Джери Кенче. Така. Охо, може да се трансформираш в Чукче. Можеш и в Кенче, можеш във всичко. Да. Ле, някой стана грамадан. Искам да вляза в един двигател. А, кутийка, здравей кутийка. Чакай, искам да вляза вътре. Не, искам да вляза, не да се трансформирам. Аре бе, не мога да се кача в кашона. Брат! Трансформира се в кутийки. Чашка! Имаме проблем обаче. Та чашка не мога влезе никъде. Имаме друг проблем. Мале. Този май започва да търси. Да. Как сега? А, не. What? Да вляза? Човек, то проблема е, че то ми взима... колюжена от тялото на човека. Добър ден, сега ли го разбрах? Не, ама... Кадеям! Пич. Абе, как да отворя вратата без да стана на нея? Не мисля, че тези врати се отварят. Не мисля, че тези врати се отварят. Не бе, аз съм вътре, аз вече влязах. Да, просто трябва ги бутам. Какви глупости съм правил. Оле, майко. Може да се влиза ли? Да бе, Лут. Може. Виждам го този, който ще ни гони. Да. Влязох в офиса. И аз го виждам. Тръгна! Виктор! Не, чакай! Няма. Пич. Мисля, че имаме още време. Е, да се изписам. Не гледах. Знаеш какъв е проблема? Нямам си идея как да намера, който иде. Чувам нещо. Как трябва? What? Взриви нещо. Някой гръмна нещо, да. Не. О, братле. Не! Помощ! Не си. Ела тук. Може да те попитам как не те оцели това? Ти мене не ще убиеш. Мисля, че ще те убия. Аз мисля, че няма да ме убиеш. Ти си нямаш представа как... Аз между другото ти на колко изстрела си? На един. И не те оцелих. Това ти ли беше? Мина ми между краката и те забуди. Ох! Майко маняк! Ама как така? Добре, явно изстрела на тия баш в точката. Мисля, че понеже беше близо до мен и затова точката правеше илюзия, че е стрелял на друго място. Да, мале човек, изтръпнах направо. Ще изтръпнеш по друг начин след малко. Добре, то няма ли някакви подсказки, които да ни кажат? Е, това е единственото гадно, че няма. Няма подсказки. Не. Ами аз как трябва да намеря който иде? Пробваш! Проба грешка! Да, проба грешка не ми звучи. Не! Ей! Време е да търсиш с мен. Пам! What? Кой се направи на врата, бе? Чакай, ехо? Чакай да намеря по място за мене. Охо. Не, това не е добро. Намери. Ето тук може би ще е по-хул. Само ако имаше как да застана като хората,
Аз виждам къде са хората. Не, не, аз по друг начин имам предвид. Давай реди, а давай реди да почне играта. Тия където не са готови. Ама аз не съм готов. Е, ти пък си скандален. Добре, давам реди. Сар се дава реди, добре. Да. Мале, при мен има много хора, бе, луд. Виждам къде влизат в гаража. Добре, наблюдавай всички, защото като умреш, няма да се да ги фармиш. Ще ти дам един жокер, има един върху автобуса. Знам, има и едни кашони до него. Мале, аз къде съм се скрил? О, видях един конус, който отива от друга края на картата. Да, този конус се спауна при мен. Айде да започна играта. Някой има Godspot. Оп, намериха го. Трансформираха се и двамата. Аз не смея да мърдам за сега. Знаеш ли кое е най-лошото, че конуса ме видя къде съм? Всички близат вътре да гонят някой. Добре, аз ще се премести от тук, защото конуса знае къде съм. А, как да се... Надлокна със себе, добре. Мале, обаче, ако някой играе с много ниски графики, това най-вероятно няма да го има. Знаете ли какво? Затова дайте да се преместя по-добре. Ай, така можеше да се мести, бе, аз забравих. Е, така мисля, че не е добре. Я да ги наблюдаваме. Те само в тази зона търсят. Там ли си, Васко? Млъкни, защото по принцип не съм на доста готино място. Споко, пич, аз съм жив. Просто те питам, за да приказваме нещо. Някакъв влезе в автобуса. Да, усетих се, че по принцип храстите не на всички са лоуднати, предполагам. А, аз се бях скрил в храст. Еми... Този скача, идва насам. Ма те са много разпространени в момента и това не ми харесва, искам да се махам. Помощ! Помощ! Скачай! Скачай! Къде си, Бараско? Уау! Беги! Ти в автосервизър ли си? Чакай, бе, луд! Стрелят те, май. Успях да се измъкна за момента. Така. Мале... Мале, каква глупост направих. Не знам как съм жив. Този дали ме вижда? Двама са. Излязах пред тях, минах между краката и без да искам. Почвам да бегам! Аз се махам от тука! Я да те видиме къде си. Врата, отвори се! Аре бе, врата, не мога да... Не мога да се отвори, бе, Васе. Да! Виждам те. Мъчи, са, аре, отвори, чакай малко повече. Чакам. Боже, изиваш. Пах, ти лудостта, брат. Къде отида, бе? Чакай. А, не мога да се кача там горе. Къде имам? Не, и тука не мога да се завра. Абе. Мале, намерих. Мамка му! Ох, що къща? Вас е идвам да те убия, съжалявам. Не бе! Стига бе, читър! Не бе, монстре! Пич, аз не бе какво си. Не си биде. Добре. Мале, гад мръсна. Пич, мога ли сам иначе може да го спечеля това. Аз за това се движа. Ама няма как да се движиш, те ако те видят. Трябва да почне да ги спамя между другото, като предния път. Трябва да съм по-смел. Така. Ето тук е, трябва да е моето място. Къде си, Васи? Добре. Е, сега ще те намерим и ще те убием. Вътре ли си, вънка ли си? Няма да ти кажа. Аз мисля, че се опитваш да отвориш вратата. Не. Аз бях вътре. А, значи сега си отвън и си... Оф, добре, къде беше? Да, да убия това върху автобуса. Да, върху един автобус. И се качи... Е, знам, кашора! Да кашора по тебе! Кашора! Трите кашора! А, така! Да, прав си, спомниш си, мерчи, че не сети. Ей, колко съм лош! Съжалявам, братле! Съжалявам! Братле, ще му отмъщаваш и следващия път, че ми кажеш, когато знаеш къде се е скрил аз. Мога ли да бъда последният оцелял? Мога да излезе от мозъка, човек. Е, той беше твърде лесен предмет. Те си къбят патроните, не, така. Аз си мисля само как да те убия тебе и забравя за другите, че съществуват. Ти ли си това ненормалния, който търчи? Да, няколко човека търчи в момента, не съм. Да, ти ли си зад автобуса? Не. Ти си до... Аз сега се качвам върху автобуса. Аха. Попитвам се, не.
Да, хубаво, хубаво. Но тук знам, че имаше някой, трябва да се опитам да го намеря. Май вътре имаше някой, те си искат. Мале, те стрелят много човек. Вътре. Няма никой вътре освен мен. Аха. Слизаш, хлъзгаш. Освен ако не се е шмугнал някой. Васе. Не! Правиш голяма грешка. Видяхте. Леле, как ще те оцеля? Защо в мен се въртиш? Защо в мен? Ако се някой друг. Аре, кръвете ги тия патрони, бе! Не! Не! Хиени! А, мале, бъгнах. Оцелихте. Заклещих се, брат! Заклещих се! Не можех да мина, защото главата ми се удряше в ей това. А сега мога да мина. What? Не мога да ти помогна. Нищо, нищо. Но... Така. Пак и мен ме избра, бе! Еми... Пикачу с двата крака. Всякво да бъда... Бате, точно аз. Ма аз не искам да го, не искам да се скрия на това място, на което... Те мене намериха, пък ти да ще се скриеш. Аз такива места намерих, че... Аз нарочно намирам някакви такива интересни места, които да са по-трудни за... Стигане до тях, не толкова да са скришни. Да, общо взето място, на което аз се бях каширал, брат. Сега съм сигурен, че след клипа ще започна да го използват, защото просто е год място. Аз, понеже нали можеш като скочиш и да се локнеш във въздуха, не намерих едно място, на което иска да левитирам. Не, такива работи не са готини. Не бе, като лампа. Да трансформирам се в лампа и ще да левитирам над вратата на едно нещо. Добре. Само, че ти пак не ни светиш, че имаш пистолет. Ти май си бъгнат. Разходка тук, разходка там. Монстъра идва при този автобус. Там, където е най-очевидното ми. О, тук някой е бутнал знак. Добре. Конус по-скоро. Знаеш кое е най-лошото? Аз не видях кой къде отива. Нещо се опитва да запали. Някой бяга отвън, между другото. Чакай, да, мисля, че разбрах какво става. Аха, ти ли бягаш натам? Не, от другата страна. Почнаха се мърдат предметите, затова. Я от високо да видим. Така. Гледай. Не, това не беше. Въпросът е, че много малко снаряди имаме. Къде има някой? Въпросът е да. И мисля, че... Аха, ето един сладур! Къде е Васко? Къде е този сладур? Няма, аз съм при него, не мога да ти кажа. Защото аз си преместих локацията, че да не седя. Не, аз не мога да намеря никой в момента. Няма да намериш. Вие като решавате да сте обикновени предмети и така е тъпко. Аз не мога да намеря някой, който се е скрил като кутийка, примерно, защото нямам достатъчно изстрели да пробвам. Трябва да има някакъв друг начин за търсене според мен. Не само със стреляне, защото искам да проверя, примерно, нещо, без да го стрелям. Просто за GTA мисля, че трябва да махнат. Това. Да имаш хелт общо взето като търсиш, защото е доста по-трудно от другите игри. Оп, някакъв идва, някакъв идва. Засилил се. Моя предмет изчезна, обаче станах невидим. Имам стъпки. Ти ли застреля един кашон? Аз мисля, че станах невидим. Бич. Тук няма как да го убия, тоалето е тук. Ти ли си отзад? Да, аз съм отзад. Не мога да го убия. Аз съм невидим, да. Знам, ти си тук и не мога да те направя нищо. Виждаш ли ме? Ти ме настъпваш. Не, те, нищо не се вижда. Добре, ще изляза, но няма да ме стреляш. Така. Виждаш ли ме? Чакам те, не. Аз съм невидим! Аз съм буквално невидим, аз бъгнах! What? Къде си, бе? Ще оцеля. Няма, аз дори не съм там. Абе, бич, как ще бъгнеш и видим да станеш? What? Аз ще разхождам с тебе. Тук има един, който е масло. Чай да го видя. Не знам, просто отидох там и изведнъж станах невидим. Браво. Не си, че ми каза. Аз не знаех къде, просто казах, че е масло. Да, в смисъл, видях го, но се очудих защо не ми дава да го таковам. Ако не ми беше казал, че човек нямаше да го стрелям, защото не ми светеше в червено. Гледай сега, сега ще отворя вратата, ще бъда полтъргайст. Искам да те видя. Ето, отварям вратата. Леле, мале, да. Искаш ли да отвори другата, гледаш ли? Как и двете? Не бе, чакай, тази дете се отваря, виж, отварям я.
Ох, кринжо направо като... Врат! Я отвори, я отвори вратата пага, искам да... Ага. Полтъргайст. Не! Брат, какъв е шанса? Бате, как е мога да бъгнеш така, бе? Не знам, ама... Искам да стана някакъв предмет, за да не читвам. Стой ся. О, добле сня той. Да, да. Вися, трябва да е... Къде си ти, играта. Къде съм аз? Я да видим в какво да се превърнем, обаче... Е, манета ти, Василя, аз не виждам как ги буташ тия тука нещата. И не мога да направя нищо по въпроса. Не. Няма как. Добре, вече съм предмет, вече съм видим, не се притеснявай. Вече съм предмет. Да се дъжка чулка. Е, какво да се прави? Аха. Аз малко се поразходих така из буквално целия мап. Да, забелязах. Забелязах вас се, не е нужно да ми кажеш. Ти ли си пак сам отзад? Не съм там, на друго място съм. Аз съм където с Павло. Защото има един сладър, който се разхожда пак там на бъгнатото място. Е, как разбра ти? Е, казвам! Идва още един сладър. Тук го запомних. Кой какво е и колко неща мога да бъде. Ти да не си се трансформирал пак в същото нещо, да е. Тук всичко се е изрядно. О, мога да бутам ламарините да видя коя е истинската. Васе, тази средната ламарина не мърда. Аре, да си гледаш работата! Не, как ще мърдат, бе! Между другото, ако не мърдах, нямаше да те стрелна. Да, знам! Вика, запомни от такъв. Обаче, мина покрай тях и няма да кажа, има трета ламарина. Добре, това ми хареса. А иначе бях чаша, която пропадна под земята и като излязох от земята бях невидим. И си се движил през цялото време под земята или просто ще стана невидим по едно време? Не, просто осъзнах, че сам не се виждам и те питах дали ме виждаш, защото ти гираше право към мене. И тогава реших да изляза. Нямам повече изстрели. А тук на спауна ми, че мисля, че има някакъв човек. Нещо гръмна. Брат, аз нямам никаква представа кой какво може да бъде. Еми аз съм само спектейтър. Ела на спауна ми, тук мисля, че имам подозрителен контейнер. Не контейнера. Да, точно, бил е човек. А, не е бил човек. Братле, ето този го стрелни. Къде? Ма, нали знаеш, че... Кой да го бутиш, хора? Нали знаеш, че той има малко бъгнати места, на които можеш да станеш горе-долу невидим. Виж го, този синия контейнер. Той минава през другия май. Ай, виж са! Аз ако бях решил да остана невидим до края, нямаше ме убиеш никога, така че ако не съм единствения. Не знам, никой не мога да застрелям. Контейнерите, добре. Ми, добре, игра хареса ми, стана забавно. Айде, започваме. Ще започна от килера да си избира нещо по... Нали не беше килера мястото? Шът. Щеше да е яко, ако трансформациите всъщност бяха просто да спамиш бутон и да те трансформира нон-стоп на разни работи. What? Кажи сега, чук или спрей да съм? Прай на чук. Брат, виж ме. Виж ме какво съм. Не мога да те видя какво си. Добре, аз имам по-добра идея. Качи ме отгоре, да е. Как се качи от тоя? Оф, трябва да се да мога се катере. О, не. Това предмет няма Дай ми да съм това. Това предмет няма да го бъде. Е, не, брат. Може ли да минем през тази врата? Не. Лошо. Аз май съм пътник. И аз съм пътник. Проблема е, че търсещия... Добре. Успях. Омага. Къде е търсещия? Точно пред мене! Просто е, че подредбата на нещата, които са... ме прави да не съм много полезен. Виждам. НЕ! А ще бягам за сега. Този е станал на мишка! Как ще си мишка, бе, брат? Имам идея. Не му давам да излезе! За къде ще не го идвам? Чакай. Не го пусна, нали? Пустах го! Защо? Точно идвах! Защото трябваше да избягам.
Вече тя да дойде да го заклещи по-хубаво. Добре, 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 добре. О, този предмет е готин, обаче не мога да се лепя до стени. Имам твърде голямо разстояние от стените. Бях станал на аларма. На аларма? Мисля, че алармата бъгва и не мога да се залепи до стената и трябваше да се сменя. Аз бях станал на камера за наблюдение. Аз от тебе взех камера и аз и после станах на аларма. Ти, аз сме били един до друг, ненормалник. Проблемът е, че тук много кутийки правят грешки. Ще ги видят и ще ни издадат и ще умрем. Аз искам да се докопам до едно място, обаче той в момента е там. Знам, аз също искам да мина оттам. Буквално съм заклещен, не мога да мина нататък, защото той просто седи и чака. Трябва да мине да провери цялата тази зона, за да мога да се махна. Оле, той идва... Той идва... Той май влезе в туалетните. Оле, ле, двете кутии, Саша, ще ме предсакат. Ще стреля. Уби го единия, тази другата кутия ще убие другата. Моля те, уби кутията и не ме занимавайте, нямаме мене, аз не съм това. Не съм това, моля ви. Моля ви. Моля те. Не ме убивай. Не ме убивай. Аз се заобграден съм от людей. Аз ако знаеш къде се набутах. Радвам се за теб, аз съм заобграден, все още никой не се маха от мен. Брат, аз съм... Нещо. Убиха ме, вас се идвам да те убия. Добре. Давам ти подсказка, аз съм стая метър на метър. Не знам къде си. Васко, всеки момент влизам. Здравей. Добре, отвори вратата, оглеждаш се назад, напред, надава, надясно. Фо? Виждаш ли спрейовете пред тебе? Чакай, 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 чакай. Спрейовете? Дай там, точно наляво, дай там спрейовете, виждаш ли ги? Какво за тях? Харесат ли ти? Сега ще ти пръста в лицето. Пръсни ми. Псссс. Няма ли ти излезеш? А така, излиз. Не, ти вярвам, че си тука за това. Искаш ли да ми повярваш? Знам, че мога да се скриш, но съм си... Не, вънка! Не! Не! Стига, стига, бягай. Ще те убивам, Васко! Няма! Ще затворя! Аз ще те чакам отвън. Чакай ме, чакай ме. Нали ще се отвън да ме чакаш? Не, аз съм друг. Аз съм отвън, къде сме няколко човека, да те гоним. Леле! Банята няма измъкване. Да, съгласен съм. Няма да, няма да минеш. Да, Васко. Васко. Къде си бе, човек? То си мисли, че още съм в банията! Аз си затворих пътя, ти няма как да си минал. Не се отваря врата, нито нищо. Или ми казваш, ще бъгнеш, защото стана невидим за момент. Не! Минах между краката на някой. Не си минал между краката, защото аз гледам през цялото време надолу да не минеш. Мале, на записа, аз ще го проверя отново. Mm-hmm. А, това човек със сигурност. Мале, трима сме човек! А как не е човек? Васе... Ще те репортна. Окей, Васе. Бегам! Бегам! Здравей, Васе! Не! Не мога те хитна, бе, брат. Този път ще те оцеля. Не, затворене! Затворене! Брат, изпотих се! Брат, изпотих се! Не мога се хитна, брат, твърде си малък! Откъде го намери това? Изпотих се! Аз ще те следя само за сега. Така ли? Аааа! Хитнах те! Айди да пърдиш! Тея! Това беше бахти доброто преследване! Не! Много е трудно! С тя малките неща... Това не знам откъде го намери. Някакъв беше намерил и мишка... Не знам какви ги вършите. Вой, вой, потнах се, наистина. Мале. Аз ще отида да направя това, което исках да направя. Какво? Мене между другото не ме е пускал нито един път като... Търсеш. What? Почваме много бързо. Да, забелязах. Леко да падне мой. Кой гони? Ей, GT-то. Така.
Lock Object със сейф. Така, готов съм да го оцеля. Аха! Окей, станах. Що го е? О, не! Аз разбрах. Почти на тази зона. Аз разбрах как стават невидими. Как? Когато. Когато си някакъв предмет, дето се чупи, да речем като кашон, може да се счупиш и после оставаш невидим. И чашата явно ми се е счупила. Да, това е малко. Да, ти като се затисна между тия неща и те чашките се пукват и се чупят. Тук що видях как един се счупи пред очите ми. Разбирам те. Еми, това е счупено. Аз гледам един миниван върху друг миниван. Каре бушче. Надявам се това да го оправят. Ще го репортна като бък. Да. Гледай, при мен е стана случайно, ама той човека го направи чисто нарочно. Аре де, брат! Пич, какво? Искам да направя нещо. Това кенче как се качи тук, аз не знаеш, може да се качваш вече като не си човек. Можеш. Можеш, не можеш. Знаех. Добре, сега вече ще знам. Този как още не е намерен? Пич, би ли просто дошъл да го убиеш? Аре, моля ти себе, искам да се кача тук, не мога! Щеше да яко, ако имаше бутон как да спектейташ просто хънтъра. Хънтър идва, don't move. Ти какво си? Тайна, брат. Къде си? Жив съм още, не бой се. Нямам намерение да умирам Торунд. Торунд ще ми е победа категорична, като криеш се. Аз труша и блъскам всичко живо и тук съм толкова очевиден, че направо ми е лошо. Аз не знам този как още не е минал през центъра на картата, между другото. Ето, лека по лека идва. Очаквам го този да умре. Този, между другото, доста добре се е скрил. Слива се добре с статуете. Ако беше, аз не знам дали не ме видя току-що. Аз не знам как още не е осъзнал, че тук има два вана. А, да! Пичи, това вана са, моля те, не мога да не си играл достатъчно, за да не ги знаеш. Мисля, аз на втората игра вече знам, че там има... Тук още някой трепна. Чакам вратата да се затвори. И почвам да бегам. Мале, с 300, гледай как си изстрелях! Не, честно ти казвам, не те видях. Явно си изстрел толкова бързо. Бъгна ми камерата отново. Ето, прайс. Аз тук моля да се кача, бе. Не. Виждам къде мога май да се кача обаче. И къде си, бе? Той излезе отзад. Нашия крижица, пич. А не, още ги търси вътре, чувам го. Излизе, брат. Чакай. Искам да го виждам, не мога обаче. Ето го, на вратата е. Аре, бе, излез. Абе, луд. Абе, луд, тоя мап е имал... Да, има много отзад, не знаеш ли? В началото, дето почва играта. Е, тук какво готино местенци има, с какъв голям вижън пак, само че той едва ли ще дойде насам. Аз искам да скача и там обаче. Има много места. Но е, този не, брат, моля те. Чудя се дали да не му дам да ме убие, защото знам местата на няколко човека. Не, така ще е тъп. Той е невидимия, не можеш да го убиеш, каквото и да ето, правиш. Ето там има един, вече знам местата на трима човека. Ето го, той тръгна назад, не, дай, той няма да убие никой. Пич. Бе, всички ще оцелеем явно. Ако умра в момента, взимам четирима човека със себе си. Аз... Ти си четвъртия. Искам да си сменя спота, обаче. Ела при автобуса. Тук сме се събрали цялата компания. Е, той е там в момента. Не, там, той е назад. Добре, тръгна. Абе, тъмън тръгна и се върна! Добре, отиде. Да. Айде, братленце, бе, там. Точно до един е, между другото, ама не мога да се сетя. Да, той там е, той е невидимия. Виждам да, един! Невидимия... Виждам един, който е при мене също. Има отзад на ръждясалата кола вътре едно... Ясно. Една бутилка с масло също. Нех, тя как обичат това масло, само масълце взимат. Аз съм масълце, между другото. Така. Искам да се кача на... Да. Някой... Да видим, Васко, чакам ви да се покажете. Сега ми е много да интересно видиме. Дали... Аз не смея да се махна от тук. Ето ме. Здравей. Къде си? Влязох вътре, влязох в... Това.
В автобуса. Да дойда ли при тебе? Ела. Дали, че ми писам да вися тук като някакъв. А, ти ли беше лампата? Да. Идва. Знам, затова не мърдам. Ела. Не. Аре бе, отспоко. Чакай бе, виждам го. А, видяхте. Добре, идвам сега. Идвам. Ето го малкия. Не ме видя, леле. Здравей, светни. Къде си? Ето ме. Не мога да се. Не ли виждаш? Не. Ето ме бе. Не, къде си? Чак, аз ти изгубих, къде си ти? На стълбището съм, ти къде си? На кое стълбище бе, от? На автобуса, на стълбите на автобуса, къде си, ето ме. А, ето тебе, не ме ли виждаш, пред тебе съм. Какво си? Брат, върху тебе съм, масло съм. Не се виждаш. Виждам се, ти не ме виждаш, ти си сляп явно. Или си станал невидим. Не бе, виждам се. Аз и тебе те виждам. Се. Мръдни се. Върху тебе съм. Не те вижда по никакъв начин. Ескачвам сега, не ме ли виждаш? Прескочих от автобуса даже, ето влизам вътре. Не се виждаш, не видим си. Е, явно ти имаш бък, аз те виждам някак. Ама ти ме виждаш, защото ти явно... Слушай, аз съм видим, ти не си видим. Абе няма как! Сега ще ме накараш да отида пред него да видиш, че ме вижда. Искаш ли да отида да го докарам? Айде, докарай го. Айде, да видиме. Ти си кашони в момента, нали? Не, аз съм зад него. Братле! Не се виждаш, казвам ти, бъгнал си, не се виждаш, не съществуваш. Ето, уби един! Да, ама тебе няма да те убие. Ето ме виждаме, как че не ме вижда? Как те виждаме, пич? What the fuck? Докарах ти го, ето. Аз не гущам много. Е, ако искаш. А той гледа към тебе, между другото. Ма не ме вижда, как ще гледа към мен. Аре, аз поминах между кра... Мале, човек. Ти бутилка за масло викаш, че си. Гледай какво прави. О, намерих много добро място, ама тука нямам никаква видимост към нищо. Не, видяме, брат! Мисля, айде! Мисля, че по-трудно си виждам. Ма аз не те виждам, аз някак да те убия никога. Виждаш ме. Тъп ли си, не те виждам. Кажи сега къде си, ти ли влизаш в гаража? Да, в гаража съм. Здравей! Къде си? Точно пред тебе. Не те виждам. Абсолютно по никакъв начин не те виждам. Бам, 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 това ме не те виждам. Защото не съм там. Добре, айде да кажеш сега къде си, за да видим дали си да те виждам. Няма да те убия. Обещаваш, това ще ми е единственият рунд, който оцелях. Да. Аз също може да го оцеля, ама реши да дойда при тебе. Влез в камерата за боядисване и виж зад твоя дясна врата. Без да ме стреляш. Виждаш ли ме? Това е другата врата. Другата врата. Виждаш ли ме? Нали каза лявата, дясната? Е, тук пред тебе съм, не ме ли виждаш? Не те виждам, няма нищо тук. Е, what? Другите как ме виждат? Няма да те убия. Е, няма, спечелих. GG, let's go! И така, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!